седнем в стаята трима. Тихо ще вият планетите, тихо ще бъдат душите ни. Ще мълчиме. Каквите той ще реди, тя ще го гледа. Най-накрая ще се говорят и за здравето. Дали залагаш на билка? Като горчивина на пари. И защо те обичам още? Просто съм си такава. Обаче тата така викаше, следват ли те вълци, сине? Сваляш дрехата и я влачиш на трикрако, на сакато и долно живота. Човек е отговорен за цялата тази прекрасна група, на която, между другото, това е първата изява. Иво, заповядайте ми. Дами и господа, само ги вижте тези млади хора. Те първа ще става какво ще става, ще бъдат невероятни. Значи аплодисменти за групата. Вие ме оставихте без думи, така че не знам какво да кажа. Първо, честит празник на всички. Уважаеми господин директор, уважаема госпожо Копринчийска, уважаеми колеги, гости, родители, скъпи ученици от най-уникалната професионална гимназия. Няма да спра да го повтарям, не само в областта, но в цяла България, а може би и зад пределите на родината ни, ако успеем да си направим добър мениджмънт и да си покажем заслугите и успехите.